се кръстослови чрез песеници, лотари. И въобще не е вярно, че от тях не може да изкарате пари. Напротив, може да спечелите адски много пари от тези игри. Но само единствено, ако ги организирате вие. Сега ще ви представя толкова и такъв човек с една такава телевизионна игра. Добре, давай пари да нахраним коня. Аз за пари няма.
прати по мен някакви пари, аз да имам тая. Здравейте!